Защо не ти се получават нещата, които манифестираш и визуализираш? Защото възприятието ти не е само мислене, то е доказателство. Можеш да манифестираш и да визуализираш колкото си искаш, но ако продължаваш да отстъпваш пред нещата, които те плашат, подсъзнанието ти ще знае, че те са пълна глупост. Подсъзнанието не се променя, когато започнеш да му говориш мило. То се променя, когато му дадеш ясни доказателства, че ти вече не си същия човек. Изграждаш увереност, правиш трудните неща. Отново и отново, докато нервната ти система не повярва, че можеш да ги правиш. Не бягаш, не отлагаш. Изкарваш нещата до край. Увереност не се гради в комфорт. Тя се гради чрез доказателства. Направи следното. Избери едно от нещата, които отлагаш и го направи сега. Не защото си чувстваш готов, а защото старият ти аз трябва да умре. Увереност не се гради чрез мотивационни мисли, а чрез история и доказателства. Затова създай твоята история, създай твоите доказателства и живей живота, който наистина искаш да живееш. Ако имаш нужда от помощ, пиши ми на лично. Благодаря ви, чао и до скоро!